Готови ли сте да се запознаете с първия в България автономен AI асистент за недвижими имоти? Ами ако ви кажа, че този AI асистент може да идентифицира нуждите, притесненията и съмненията на всеки клиент, да им отговаря тематично, да препоръчва конкретни имоти, да запазва огледи, да препраща клиентската информация към фирмена база данни и да попълва, редактира и управлява тази клиентска информация в фирмения CRM. Звучи като сюжет за научно-фантастичен филм, нали така? Знам, но не. Не само това, но и тези AI асистенти могат да дешифрират сложни и многокомпонентни въпроси, да разпознават от какво всъщност имат нужда клиентите и да им препоръчват тематични съвети и имоти в реално време. И ако още не ми вярвате, нека ви покажа. Намирам се на сайта на нашите партньори от ARA Estate и сега ще си поговорим с техния AI асистент в реално време, за да видите сами нещата, за които говоря. В името на това да тестваме цялата функционалност на асистента, нека си представим, че съм човек, който доста време се чуди дали моментът е правилен за покупка на жилище. Имам някаква заделена сума, но искам да намеря някоя наистина добра сделка, която си струва. Сега нека зададем първият въпрос на асистента. Както виждате сами, ARA успя да генерира персонализиран, тематичен и релевантен отговор на това, което изподелих в рамките на няколко секунди. Не само това, но ARA ми предлага и варианти, с които да ми помогне. Отново виждаме как ARA възприема, анализира и тълкува това, което казвам, връщайки ми натурален и естествен отговор в реално време. Не само това, но и ме пита за по-подробна информация, свързана с това, което търся, за да може да ми предложи нещо, което наистина ще ми хареса. И готово! ARA успя да намери имот от датабазата на ARA Estate, който отговаря на това, което търся и както виждате ми го предлага по един отново натурален и естествен начин. Не само това, но и ARA ме пита дали бих искал да запазя част за оглед на този имот. Сега ARA знае, че трябва да съберем моята контактна информация и ще ме съпроводи през целия процес по запазването на оглед. И както можете сами да видите, в рамките на няколко минути не само, че бях обслужен по един изключително професионален и персонализиран начин, беше ми предложен конкретен имот, който отговаря на това, което търся, но успях също да си запазя и част за оглед. И най-хубавото в случая е, че ARA може да обслужва по този начин стотици души едновременно. Автономният AI асистент ARA предоставя една невероятно бърза, персонализирана и конкретна информация на всяко едно клиентско запитване. И то в рамките на секунди. Нещо, което клиентите на ARA Estate харесват изключително много. Продавачите са доволни, защото техните имоти биват препоръчвани и предлагани ежедневно в реално време на голям брой хора, които търсят имоти като техните. Купувачите са доволни, защото получават тематични предложения в рамките на секунди за имоти, които отговарят на техните изисквания. Чрез AI асистента купувачите могат да научат повече за имота, за всички детайли и документи, свързани с процеса на сделка, както и да си запазят част за оглед за под 5 минути.